Здравейте, уважаеми зрители! По всяка вероятност, другата седмица ще има по-ясни очертания за коалиционното споразумение между ГЕРБ и Обединените патриоти за управление на държавата. Вероятно тогава ще станат известни и имената на новите министри. Днес преговорите между двете страни продължиха, без обаче да се дават подробности от разговорите. За следващото българско правителство, пред какви предизвикателства ще бъде изправено то, ще говорим днес в студиото на темите с политолога Стойчо Стойчев. Здравейте! Здравейте! Господин Стойчев, към парламента има определени очаквания, надежди, от друга страна пък има и огромно недоверие. То се е трупало назад в годините. Ще се умеят ли новите народни избраници да изпълнят тези обещания, които са дали по време на предизборната кампания според вас? Обещанията, които бяха направени специално от двете партии, които сега ще формират управляващото мнозинство в Народното събрание, не са толкова амбициозни, че да не могат да бъдат изпълнени. Те засягат някои малки, но конкретни неща, специално политиката по доходите. И то не е толкова самата политика като същност, колкото минималните прагове и достигане на ние нива на средни заплати, които са съвсем постижими в рамките на 4 годишния мандат. Виждате и конкретни стъпки по изпълнение на тези ангажименти по отношение на пенсиите още през тази година с актуализацията на бюджета. Така че не мисля, че ще останат избирателите на ГЕРБ и на Обединените патриоти излъгани в това отношение. Добре, да, тогава, ако вие казвате, че това не са големи спънки пред бъдещото управление, кои ще са основните предизвикателства пред него? Ами основното предизвикателство за поредна година ще остане постигането на устойчив икономически растеж, който да гарантира икономическата и социална база за наистина драстично увеличаване не само на минималните доходи и пенсии, но въобще за повишаване на благосъстоянието на българските граждани. Като че ли към момента това не може да се постигне. Пък и не виждам и нови идеи в тази насока. Правителството, както го измерим като управляващо мнозинство и бъдещи министри, като цяло са доволни от водената до сега политика от предишните два кабинета на ГЕРБ и не възнамеряват по всичко личи да водят качествено нова политика, която доведе до качествено нова промяна. Това е от една страна и добро, от друга и лошо, тъй като може да бъде много по-зле от това. Но пък, може би, пропускаме и шансове за по-добро развитие в някаква посока. Вие казахте, че един от основните акценти и приоритети на следващия кабинет ще бъдат доходите и пенсиите. Другия приоритет, който беше заявен и предполагам това ще се случи, е образованието и там беше акцентирано на удвояване на учителските заплати. Обаче нищо не се говори за науката и висшето образование. Вие идвате от тази сфера. Защо, примерно, като че ли забравят тази част на образованието? Едното е средното, но все пак има и висше образование и наука. Аз си мисля, че специално по отношение на образованието намеренията са просто афиширани, някакви пожелания, но съществени промени няма да се случат. Разбира се, заплатите в този сектор са много ниски, но с повишаването на заплатите на учителите няма да се промени съдържанието въобще на образователния процес. За висшите училища да не говорим. Те, университетските заплати бяха разкачени от учителските, още когато университетските преподаватели не подкрепиха големите учителски протести, ако си спомнете. В момента цялата политика по отношение на образованието е една хаотична микстура от мерки, които не водят към някаква ясна очертана цел. Имате от една страна Европейската комисия и институции, които ни будат в една посока, ние да си изберем едно-две направления научни, в които да се специализираме. И от другата страна имате пък натиска отдолу на БАН, на отделните университети, които искат субсидиране и повишаване на финансирането във всички сфери на науката, което очевидно няма как да стане, защото правителството на този етап казва, че науката основно и образованието частично трябва да се финансират с европейски средства. А пък ако се увеличат бюджетните харчения в тази сфера, те преимуществено ще отидат наистина за тези учителски заплати, защото това е най-лесно да направиш. Много по-лесно е просто да увеличиш заплатите, отколкото да преструктурираш учебните програми, да преосмислиш учебния процес. И това е, между другото, политика, нека да я наречем и реформа, която изисква много по-дълъг период на реализация и мащаб на мисленето
от един 4-годишен мандат. Между другото, имаше заявка, че ще бъде преобразувана основната философия до сега, така наречените делегирани бюджети, парите следват ученика да бъдат променени. Тоест, да, освен всичко друго, да има и резултат от тези пари. Това би било много добре, защото този модел, който беше наложен от времето на Даниел Вълчев, като министър на образованието, доказа своите много-много негативни ефекти върху висшето образование, мога да кажа от личен опит, а пък и върху средното образование. Както училища, така и университетите в момента са принудени да държат студенти и ученици на хартия, за да могат да покриват своите бюджетни разходи, да могат да гарантират заплатите на персонала си, което оставя качеството на образованието на много заден план. Видяхте редица журналистически разследвания за фиктивни ученици, които просто се водят ученици, реално не стъпват в класните стаи. Същото може да се каже и за университетите, да не говорим, че университетите са запуснали изключително много критериите, както за прием, така и за дипломиране на своите студенти, с цел максималното им задържане в университетите и получаване на субсидия срещу това. Така че тази сфера е изключително болезнена, но аз си мисля, че това правителство няма да тръгне да се занимава с ключовите проблеми в нея. Ако се пипне нещо, то ще бъде, пак казвам, доходите, защото това е най-лесното да се направи, но съдържателни промени надали ще могат да се случат. Аз си мисля, че все пак тази управленска конфигурация, поне и вашите колеги казват до сега през седмицата, когато са гостували тук в студиото, че е по-стабилна, защото предишната беше от 4 съставни части, сега са само 2. Така е. И по-лесно могат да се постигат решения вътре в управляващото мнозинство. Аз също съм солидарен с това мнение. Първо, че тази конфигурация е по-стабилна, особено като имате подкрепата на партия Воля на Веселин Марешки за мнозинството. Отделно от това, ГЕРБ и Обединените патриоти много по-лесно могат да постигнат единомислие или пък компромис по даден въпрос, отколкото в предишния коалиционен формат. Но пак казвам, по отношение на образованието не ми се струва, че ще се случи нещо, защото там наистина се иска реформаторско усилие и предишната коалиционна формула беше посветена именно на това, на реформите. Сегашната коалиционна формула е посветена на социалната политика, да кажем, и на сигурността. Като в сферата на сигурността се очертават два основни приоритета. Борбата с битовата престъпност, което ако това правителство успее да направи, действително ще бъде пробив и има капацитет и ресурс да се направи, защото в това отношение се изиска така дълбока реформа, както по отношение на образованието. И другата е, разбира се, външната сигурност, което не минава толкова през модернизацията на армията, защото колкото и да модернизираме армията, колко и силна да я направим, тя не може да се справи самостоятелно с заплахите, които в момента обграждат страната, а по-скоро с препозициониране на България вътре в рамките на НАТО, на Европейския съюз, постигане на гаранции за нашата сигурност по отношение на външните конфликти и, разбира се, затягане на политиката по отношение на миграцията и на миграционните потоци през страната. Тези неща са изпълними. Те не опират до провеждането на дълбоки социални реформи и си мисля, че това мнозинство би могло това да реализира като някаква програма оптимум. Разбира се, винаги бихме могли да искаме повече и да очакваме повече от правителството, някакви, да кажем, съществено нови положения в образователната сфера и в здравеопазването, които да изведат тия две по принцип критични системи на принципно нови равнища. Но аз съм по-скоро скептичен по отношение на това и си мисля, че правителството няма толкова много да се задълбочи в тях. Виждате, че има на дневен ред едно председателство, което е тежка задача и трябва да бъде изнесено. Това ще държи така вниманието на кабинета и на мнозинството през първата година от управлението. Социалната сфера и сигурността са значителни като обем политики, които имат така поле за реализация. Така че нали, в рамките на един 4-годишен мандат това е предостатъчно да се изпълнява. Независимо, че правителството, разбира се, ще поеме ангажименти в много други сфери, тъй като има много портфолиа, в които трябва да се търси развитие. Добре, да ви попитам, от гледна точка на разбирателството между двете основни политически сили в управляваща коалиция. От началото на прехода до сега патриотични формации под една или друга форма са участвали във властта, да кажем в местната власт, парламента, но сега като че ли за първи път влизат вече в изпълнителната власт, така официално. Това ли е подходящия момент
българските националисти да влезат в изпълнителната власт? Ами патриотични формации, специално в парламента, има от времето на Иван Костов, когато в ОДС имаше и двама депутати от ВМРО, Красимир Каракачанов и Анатолий Величков. От тогава до сега на приливи и отливи патриотични формации наистина присъстват в парламента, но те малко или много са стояли като, или като опозиция, или като така вътрешна опозиция, ако гледаме ОДС като конструкция монолитна. Сегашният момент беше добре замислен за тяхното включване в управлението, но те очакваха доста по-високи резултати, някъде към 15%, което би ги превърнало в наистина много важен фактор в едно мнозинство и в един кабинет. Тогава, между другото, щеше да има и много значителна тежест на патриоти, защото щеше да е възможно съставяне на правителство и между БСП и патриотите, между ГЕРБ и патриотите, което щеше да позволи вече на Обединените патриоти да поставят много по-мащабни искания по отношение на политиката, която ще се води. Това не се реализира. По една или друга причина резултатът не беше такъв, какъвто се прогнозираше и какъвто самите патриоти очакваха да постигнат. Но пък за сметка на това, в момента това мнозинство е като че ли безалтернативно предвид на електоралната ситуация. И нови избори да се направят, картината няма да бъде много по-различна. Така че присъствието им във властта в този момент е до някъде неизбежно. За самите тях може би не е най-доброто, но пък изпуснат ли този шанс сега, е възможно пък да не получат следващ в бъдеще. В този ред на мисли, поемането на министерски постове от тях вече има такива заявки, казва, че така или иначе трябва да поемем отговорност. Ще ги промени ли? Не мисля. Специално Красимир Каракачанов е много дълго време в политиката. Надали един министерски пост ще го промени много като политик или като личност. Да не говорим пък за организацията ВМРО като такава. За останалите две формации, които са по-млади и които са по-сродни помежду си, защото една от друга се възпроизведоха, НФСБ и Атака, не съм толкова категоричен, но поне като наблюдавам поведението на Валери Симеонов и неговата формация, надали участието във властта ще промени по някакъв начин позициите на тази партия. Тя е... Плюсовете при Валери Симеонов и НФСБ са няколко, но те са съществени. Едното е, че те говорят нещата както ги мислят едно към едно, без да се притесняват от политкоректност или други някакви съображения, че ще обидят някого или така нататък. И друго, имат много малки, ясни искания, които по същество са доста символични, засягат драстично или ключови политики, като фискална система, външна политика, което прави удовлетворяват на тези искания от страна на останалите коалиционни партньори в рамките на Обединени патриоти или пък на големия коалиционен партньор ГЕРБ доста лесно. Без да се налагат те да нарушават някои свои съществени принципи или пък политики, могат да изпълнят исканията на НФСБ. Също се отнася и за Атака, между другото. Така че смятам, доста безкомпромисно ще бъде това управление, в смисъл, че няма се налага да се правят компромиси, не ще бъдат много твърди в една или друга област. Днес в парламента се чуха заявки от страна на ГЕРБ, че ще има ревизия на служебното правителство, на неговите действия. Как ви оценявате до този момент това, което свършиха служебните министри, назначени от президента Радев? Още когато се назначаваше правителството и във вашия ефир и в други ефири, аз казах, че трябва да е ясно, че каквото направи това правителство, се пише на актива на президента Румен Радев, тъй като той управлява с негов мандат, не с мандата на гражданите или на парламента. Уви, правителството в последните няколко седмици и месец направи стъпки, които дискредитираха института на служебното правителство, което поне към момента се пазеше така като едно експертно правителство, надпартийно, което предприема доста балансирани мерки, не тръгва да прави някакви съществени изменения в една или друга сфера, държи се настрани от политиканстването. Последното от служебно правителство, уви, компрометира този имидж и аз си мисля, че това не се дължи на министър-председателя професор Герджиков, който е много балансирана личност по същество, а на принципалът на това правителство, президентът Радев.
Между другото, днес е решил... ще ви допълня, че предишният президент Росен Плевнелиев днес каза пред медиите, че остава едно усещане за постоянен натиск от страна на президентската институция върху служебното правителство. Такава оценка, вие съгласни ли сте с нея? Аз не знам кой би го отрекал това нещо. Ако поканите тук и министрите, и министър-председателя в момента в служебния кабинет и ги попитат този въпрос, ако те отрекат, според мен не бих казали истината. И не става въпрос за натиск, става въпрос действително на това, че тези министри изпълняват политиките, които президентът и неговата администрация формулира. Това беше ясно от самото начало и който се е хванал да бъде министър в това управление, трябва да е бил наясно от самото начало, че ще бъде по този начин. Идва нов президент, който има заявка да бъде принципно нов политик като опозиция на статуквото, като носител на промяната. И когато той съставя един служебен кабинет, трябва да сме напълно наивни да си мислим, че няма да се опита да прави политики през него. Ма в крайна сметка се получи така, че този момент, който не се е случвал често, нов президент със служебно правителство преди избори и изведнъж се превърнахме за 2-3 месеца в президентска република. Така е. И видяхте какво може да стане, разбира се. Каквито да се желаят на президента, поне към настоящия конструкция на конституционния модел в страната, без парламент нищо съществено радикално не може да стане. Отмениха се 2-3 постановления там на Министерски съвет, но сегашният нов кабинет ще може да си върне обратно всички неща, които смята, че са грешно развалени или направени от предходното правителство. Нищо фрапантно не се е случило, но се подкопа имиджът на институцията на служебния кабинет като един така доста оперативен, бързо действащ, фокусиран и деполитизиран орган, който в крайна сметка води текущата политика между два редовни кабинета. И последен въпрос. С оглед на това, че управляващото мнозинство ще има само 122 депутати официално, които ще подкрепят кабинета, ще може ли то да издържи при важни гласувания в период от 4 години, един пълен управленски мандат? Това мнозинство е предостатъчно. Ако то бъде гарантирано в неговата цялост, а дори да бъде и поразпаднато в някакъв момент, някои депутати да се отлюспят, или пък група от депутати да бъдат отлюспени, други ще се присъединят към тях. Към момента вижда, че има и заявка на Воля да подкрепя това мнозинство, така че вече се качва числото на 134. Има един независим депутат вече, който чисто личностно, ако видите, нали, при положение, че от ДПС са му оказвали натиск да се откаже от депутатския си мандат, той не го е направил, не е включен в парламентарната група, очевидно този човек му се стои депутат. Той ще гласува с мнозинството винаги, за да може този парламент да изкара колкото може по-дълго, най-малкото, за да гарантира своя личен статут на народен представител. Като имате други такива независими депутати, по същия начин подкрепят мнозинството. Така че аз не се съмнявам, че имаме всички необходими условия вътре в парламента да се изкара мандат. Вече ако отвън има много голям обществен натиск, породен, организиран от някого или пък от някакво всеобщо вълнение и недоволство, това е друг въпрос. Но вътре в парламента ние имаме достатъчен ресурс за 4 годишен мандат. Благодаря ви, господин Стойчев, за този анализ и този коментар. Това беше политолог Стойчо Стойчев, гост в днешните теми. Сега завършваме и ви желая довиждане до следващия път.